И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Шмъртката 64 и за първ път сега качвам клип. Ще играя на Minecraft Survival на синглплеер. Ако ви е харесало, дайте лайк, ако и не, fuck it. Може би сте чували за мен от Посла Gaming Group, нашата група мен и приятелите ми. И ще видя как ще трябва нещата. Ако някой го харесва, може би ще продължа да качвам епизоди. За първ път качвам и ако имате някакви изисквания или препоръки, може да ги напишете в коментарите. Но сега да започваме. Ще креатнем един world. Как да го кръстим? Не знам. Примерно Пешо. Сега да сложим... Аз обичам по принцип да почвам с бонус чест, защото ме мързи да правя начални айтъми и е много досадно. Да сложим някакъв случайен билд. Seed 232. Примерно така. И да кажем така. И ще почваме. В принцип смятам да качвам крипове на League of Legends и в един сервер наречен Minepex. Може да сте го чували, много известен сервер американски. Може да погледнете и клиповете на приятелите ми Банадолчета мен 161 и NMVAP. Ще давам линкове в описанието, ако въобще някой гледа този клип. И така, сега ще започваме. Като гледам, тук сме с спаунери на някакво ясъчно ловци. Флатра, Land. Сега вземем това тук. Съжалявам, ако ми пада FPS-а от време на време, просто в момента точно интернета ни е много слаб. И да почваме. Ще отиваме да си добавим дърво. Аз обичам принцип да правя къща в първия ден, за да не има нужда да ме грият тия следващите дни. И сега ще видим какво ще стане. Съветвам ви за всички, които играете Minecraft, да не унищожавате, примерно да оставяте короната на дървото да седи просто така, защото става грозно и ако го правите много пъти, става много грозен света ви и е малко тъпо. Ще ме извинете, забравих да си изключа Фейсбука. И сега нека да вземем това дърво. Като за начало. Така. В принцип много хора в България играят Minecraft, много известна игра. И това е. Сега видим какво ще стане. Първо ще вземем малко камък. Ще убием овце, защото е важно още първата нощ да вземем регло, за да може да си сетнем спаунпойнт, ако умрем. И да построим някаква начална барака. В принцип ще правя епизодите по 15 на минути горе-долу. За да не са твърде големи, защото компютъра ми не е с най-силните параметри. Така. Всъщност, чайте да видя. Май ми се стори, че видях малко въглен, т.е. кол. Ей там. Да, има. Ми ще вземем, защото то е важно да си правим торчове. И да посадим тия неща. Моля, не ме съдете, просто не обичам да се разрушава околната среда в Майнкрафт. Защото става грозен целият свят и всичко става по дяволите.
И се надявам поне някой да гледа този клип. Някой път ще гледам да качвам по един на ден. Въпреки че сега започвам и още ми е супер ясно как се прави това. Цялата работа, но ще разуча. Най-вероятно ще ви дам линки за VBOX профила ми. И така. Оп. Може да се чува и нашата гейминг група, и приятелите ни PTG Посуда Gaming Group. Ще дам линк за канала в описанието, ако някой се интересува. Да ни посети и да ни види старите клипове. Извинете за лага. Че да изхубим тази кека, така. Сега сме при workbench-а. Така. Сега да намерим хубаво място за къща, като... Не, всъщност първо ще си направя счива на труда. Така. Примерно. В принцип играя тази игра Minecraft от... кажи вече 2 години и горе-долу съм добър, бих казал. Най-обичам да майнвам. Може би сте забелязали от клиповете на приятелите ми. И се надявам да ви хареса как оцелявам. И така. Чейте са. Упс. И сега ще видим малко овце, ще огледаме за място хубаво за къща. Извинявай, ако се чувам малко слабо, просто микрофона ми е слабичък. Така ще вземем малко допълнителна храна, защото що за бога не. О, това място ми харесва. Май там ще си правим къщата. Първо да убием останалите прасета, но ще оставим едно, защото мисля, че така може би се спавам на други. Извинете, отново залага. Малко sugarcane ще вземем, ако ще си правим enchanting table по-нататъка. Пак лаги. Трябваше да изключа някои неща. Чейте само да се намери render distance. За да спря малко да лаги. Е така примерно. Да, така е по-добре в FPS-а. Защото скоро ще ми идва новата видеокарта. И тогава вярвам, че ще лаги по-малко. И още върху. В принцип, това място е добро като за начално оцеляване, защото има много храна в грас биома, нека така да го нареча. Се спамват много животни и не е труден за оцеляване. Но като примерно имам някои много трудни биоми, като Ice Spikes, който може би ми е любимия.
където не се спамва нищо. Така, сега да огледаме онова място, как е за начална барака. И целта на този survival може би ще бъде да убием Ендър Драгъна. И след това може би ще почна да снимам на някои мод пакове. Зависи от рейтинга. Ще ми трябва още дърт. Но сега ще сложим да се пече малко храна, че скоро ще свърши. Не знаех, че фурната топи снега. Той чуете дано. Окей. Това няма ми трябва. И окей, сега ще отидем да съберем още малко дърт. Хубав водопад. За основа. Опс, извинете, залага. Опс. Зомбита. То ще става нощ. След малко ще отида да спим. Миле. Сега ще убием. Значи ни е потрябвало дропа. Може би трябва да си намеря брайтнеса. Очевидно ще съберем 9 утре, сега ще спим. Ями. Чейте само едно егло. Опс. Направим бързо. Не, тук няма да спим, защото ще се изтърсим после. Абе, я... Еби. За малко се изтърсим. Имаме достатъчно дърт за една малка основа. Ще бъде многоетажна къща и малко тънка. Обичаме на по-високо, защото си пада малко планинар. И обичам да съм на високо. Но ще ни трябва още дърт. Оп. Извинете, пак залага. Ще трябва да... Трябваше да изключа някои програми, ама не се сетих. Така. И сега ще ходим да посъберем някакви материали.
глупости. Шип. Уфти. Но има коне. Това ще е хубаво, ако искаме да си опитаме един. По-нататък. Така, отстрани смятам фагрите да е необработено дърво за е по-хубава и клас пейнове може би се сложа. Но от този епизод само ще събира материалите и другия ще конструирам самата къща. Защото наистина трябва да изключи тия програми. Така. Малко го сам за глас пейновете. Осем, не, няма да стигнат. Знам, че е по-бързо над вода, но аз съм модерен и копая под вода, защото защо за Бога не. Не ми се лодват чънковете. Колко забавно. Това са добри начални материали, но в следващия епизод ще конструирам къщата, защото сега наистина започна лаги от твърде много отворени програми и надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля дайте лайк, за да почва да набирам някакъв рейтинг малко по малко. И мисля, че бяхте с мен и чао!